Възнесение Господне, наречен още Спасов ден. От гръцки Спасител, затова Спас, Паска, Спасуна празнуват на този ден. Но не трябва да търсим иконата с изображението на Свети Спас, защото такава икона няма. Самата икона представлява Възнесението на Исус Христос. След Възкресението Христос се явява на учениците си и повелява да останат в Йерусалим, за да бъдат осенени от Светия Дух, който ще слезе на тях с духовността си. И наистина, на 40-тия ден Христос се явява пред учениците си и извежда ги на Елионската планина край града и ги благославя с думите. Идете по света и повярвайте, разпространявайте Евангелието. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. И така, както го гледаха, той се подигна и облак го подзе под нозете му и го издигна в небето. Точно това е изобразено и на иконата, на която ще се помолим, ще се прекръстим и ще запалим свещичка на този ден. С Христовото възнесение завършва и 40-дневния акт от човешкото спасение. Според поверието, периодът от Великден до Спасов ден е време, при което всички ние трябва да направим равносметка за изминалия период и да се подготвим за следващия, за да се спасим, да потърсим прошка или да бъдем милосърдни, като дадем милостиня. Това се прави освен от нас, се прави във всички храмове, въздигат образно казано Исус Христос в небето, като въздигат кръста, който е поставен в всички храмове. Обичаите са три. Първи обичай е ходене на росен. Болни са кати хора, нощуват в полето или на могила, където расте цветето росен. Други обред е молитва за дъжд, като момите пеят Свети Спасе тебе, молим, дай ни дъждец и росица да се роди жито и просо, да нахраним сирома си. И третия обряд, това е Спасовското хоро, където на Мегдана пеят, играят не само имениците, но и всички, които имат свой празник на този ден.